Знаете ли къде в София може да заведете децата си и в същото време и на вас да не ви е скучно? Там може да се потопите в приказна атмосфера. Има един музей в София, където приказките оживяват. Арт музея на куклите. По света има много музеи на куклите. Те биват най-различни. Музей на историята на куклата, който предлага пътешествие през различни епохи и континенти. Музей на театралната кукла, където посетителите могат да разберат как е изработена, как актьорите са играли с нея. Музей на етническата кукла, на авторската, на куклите тотеми. В една стара красива къща на улица Самуил в София се намира и музея на куклите. В него има над 3000 кукли от различни времена и епохи. Във вълшебната стая съжителстват порцеланови кукли от викторианската епоха и руски чаяни кукли, кукли-марионетки и кукли-тотеми. Пришълци от Германия и Австрия, Япония и Китай, Катар и Дубай стоят по рафтовете и гордо представят своите страни. Тези приказни стаи, в които властва въображението, разбираме, че кукла може да се направи от всичко. От порцелан, от хартия, от прежда, от дърво, от метал, та дори и от царевична шума. В музея могат да се видят две от най-старите кукли, които могат да се намерят в България – Гертруда и Ани, които са над 150 години, но хич не се чувстват баби. С времето от играчка са се превърнали в източник на история и мода и са много горди от това. Тук са и японските кукли на 7-те късмета. Те са най-малките сред своите посестри ми – само половин сантиметър, но изпълняват желания. Куклите са спътник на човека още от незапомнени времена и може би са първият му опит да се погледне отстрани. Те са нещо като полет на въображението. Ако искате да се потопите в приказния свят на куклите, извървете своите 10 000 крачки до музея на куклите в София.